Ламондио. Тежката артилерия на големите лични изповеди на хората от българския елит. Това е много всяка неделя ангажиращо. Но факт, как си, Моне? Добре съм, вие как сте? Изключително добре. Еми, ето. Готина сутрин започваме енергично, както се казва. Какво ни носиш днес? Нося ви най-вкусното парче от тортата. Най-добрата закуска тази сутрин. Нося ви кралицата на комедията, Стоянка Мутафова. Мисля, че и нищо повече от това да не кажа за нея, това интервю ще се гледа от много хора. Защото когато тази жена говори, обикновената поза, в която се намираме, е привити на две от смях. С сълзи от смях на очи. Тя е не госпожа стихийно бедствие. Тя е бермудският триъгълник, който е събрал в себе си всички бури, всички грамотевици, всички стихии на планетата. Такава жена, според мен, не се е раждала никъде на тази земя. Защото на 94, повярвайте ми, тя е нейната енергия, нейното присъствие, нейната харизма е като ураган. И ако в това двучасово, почти два часа и половина интервю, аз си мислих дали тя през цялото време ще бъде в кондиция, тя ми удари голям, голям зидарски шамар. Човека в това интервю, в което може би не е бил в кондиция през цялото време, съм бил аз. Повярвайте ми. Нека да кажем само и пускаме веднага интервюто, за да не измъчваме нашите зрители, защото наистина е много хубаво, нека му се насладят. Разказва изключително интересни истории, много от които за първи път разказани в ефир. Най-вече. Аз лично, например, признавам си, че тя не се казва Стоянка. Точно така. Ще научите истинското име. За първи път тя ще говори за кражбата в дома си с цифри и с конкретни факти. За първи път тази сутрин. Друго нещо. Това интервю е подплатено, ако мога така да кажа, с музиката на друга кралица. Защото когато интервюираш една кралица, ти не можеш до нея да не сложиш друга кралица. Стоянка говори, а Лили пее. Това е, както ви казах, най-добрата закуска тази сутрин. Кадрите са на Атанас Михайлов, монтажа на Лъчезар Иванчев. Аз просто отидах и разговарях с тази жена. Тя е архетип на суперзвезда. Наистина. Нека да я видим. Гледайте. Съдете ме единствено накрая. След всички доказателства събрани. Аз не съм от артистите, които сега някакото име съм заградила. Може би на възможности. А и до голяма степен е и малко късмет, защото знаете ли колко талантливи хора има, човек не ги видял даже. И са ти отишли ей така. И се викам, аз не знам от кои съм. Дали викам от щастливите, че така ми се е случило в живота, че направих нещо пак от себе си. Или пък така от Господа ли ми е дадено какво? Много пъти съм се запитвала. Моят апетит към живота не е ординерен. Аз се радвам на неща, на които други хора ще минат, ще ги заминат. Но общо взето съм малко мрачен човек така, тъжен човек. Единствено мога да бъда много радостна на сцената. Когато родих детето си, тогава бях много щастлива. Спомням си, че цяла нощ не спах. Аз имам дете, летях някъде в някакви области, но това са редки моменти. Не е ли тъжно жената, която ни кара да се смеем до сълзи, да не може да се зарадва на щастие? То е до характер. Едното е изкуство, другото е животът. Кажете ми, в какво здраве ви намирам? Не знам точно в какво здраве ми намирате, защото първо много пострадах от този ескалатор с краката. Да. Той е добре, че не ми се ряза краката. Тома, като каймама, мелише този ескалатор. Как останах жива, аз не знам. Не ми е добра годината и после този кражба, която стана в къщата ни. Какво се случи? Вие изкарахте едно инфарктно лято, буквално. Направо инфарктно лято. Вие кражбата сте в става... Германия. Вижте, кога ние сме в Германия. Преди тръгването, моята дъщеря, умна колкото мене, ние сме много непрактични, държеше това нещо, това беше цяло богатство. Години наред в гардероба си. Ами, викаме, мук има банки, бе.
и банките крадат повече. Парите са някъде към 80 000 левовете само. Иначе много евро и много долари. Още от къщата му в Бургас, която аз си възстанових. Всички тези пари ви ги взеха. Всичкото това и това, което домъкнахме от пътуването, и то, всичкото това е дигнато. Освен пари, те са откраднали и бижута, доколкото разбира. То какви... Между тях имаше подаръци от руския император Саяно Петровичо. Такива бижута никой няма в България. Маркизи. Аз имах едно часовниче златно такова, цялото с брилянти. Имах един медальон, гривна, пръстен, маркиз. Това е специална форма, продълговата. Аз нямам сега едно пръстенче. Е, оттам са влезнали, от този прозорец, крайния. Минават от тук. Картините си мислят. Разбиват вратата на муки, взимат всичко и си отиват. Пак от тук. Имахме тук една помощница, която остана да пази къщата. Сутринта, като идва, дига врява, събира цялата кооперация и не можаха да мерят такова. Вие в кого се съмнявате? Не мога да го кажа пред телевизията. Препускат пак стрелките без пощада. Безмълвни и неумолими. Наричат ви кралицата на комедията, госпожа стихийно бедствие. Да. В България дори паветата знаят вашето име и са ви почитатели. Кажете ми обаче, ако трябва да се представите на един чужденец, който не ви познава, какво ще му кажете? Коя сте вие? То зависи какво ще ме пита чужденец. Аз никога няма да му кажа, аз съм артистка, голяма известна артистка, българска игра. Не, това няма да почне да тръгне от мен. Мила, тази фризерка ти седи много миличка. Нали? Да, много миличко. Само, че малко те състарява. Ти и без това стареш малко за възрастта си. Внимавай! За всичките тези над 70 години, какво ви задържа на сцената? Как си го обяснявате? Той театър е в мен, аз от дете още. Обичах да правя театър. Така, си го измислях. Да кажем, се направят се припаднала. Опити си правих, дали ми вярват хората или не. И вярваха ли ви? Да, винаги. Какво казаха майка ви и баща ви? Баща ми беше много против това да стана артистка, защото той бил и драматург в Народния театър в известно време. Той не ми вярваше, че имам талант, защото аз се смущавах от него, от баща си. И спомням се един ден и като добре, дайте ми да колко пари струваш, ма. Ай, ма аз съм приготвила ми рандолина на Голдони, много артистичен беше. Аз замръзнах на среща, ма замръзнах. Давах едни реплики, хвърлях никакви. И като свърших, татко каза, моето момиче, от тебе артистка няма да стане. Много ми стана мъчно, но един ден мене взеха от театралната школа да играя някой път по радиото на живо. И мен ми хареса една характерна кикимора, такава една. Мара Пенкова трябваше да я играе. И ми вика, цело да е си мен. Съкладка, ще играеш с роля, ме ще играеш той момичето. Никой момичето не искам да играе. Искам, моля, дай ми тая роля на мен. Тя беше и режисьор. Партньор ми беше Кръсто Сарафов. Те бяха приятели с баща. Свърши Кръсто, като ме щипна по бузата и рече, ще стане от тебе артистичка, моето момиче. Ще ми грабва ми окото, браво, като ме тупна тук. Аз хоро. Кръсто Сарафов дошъл вкъщи и рекал, слушай бе, дъщеря ти много талантлива бе. И аз се прибирам вечерта, майка ми вика, баща ти се вика, нещо иска да ти кажа. Сега вече мога да умра спокойно. Е, в такива моменти изпитваме радост, когато нещо духовно има вътре в цялата работа. Каква е тайната на успеха ви? Абе, лесно грабвам така и режисьорите и... Вие имате харизма. Е, сигурно, така казват всички, че имам харизма. Защото аз не съм красавица била. Имах хубави крака и така фигурка, ама па по наше време много беше важно да си красива. Той за това и баща ми викаш, па не си убавичка, бе татко. Всеки актьор минава през голяма стърга. Еди, кой си иска да те перне на страна, да бъде той. Кой е бил момента, в който сте искала да си тръгнете от театъра? Имаше една артистка, която ми правеше много време ръсоти зад гърба. И до такава степен не сте искала вие да си тръгнете? Ами като насъскаш режисьорите,
Беше насъскан Боян Дановски преди мен по едно време, който ме обичаше много. И си спомням, че молих Господа да ми прати най-каква, най-тежка болест, за да умра. Защото ако го напуснаш, ще страдам. Ами да ми няма. Колко трудно се оцеляваше по времето на социализма? Ама нашия театър беше по-свободен. Театър така ние... Сатира. Ние с това, че ние сме сатира. Благословията на Живков беше много важна. А дойде да гледа Живков, значи отворене, брати. Не дойде ли? Не е хубаво. Той усещаше театъра в себе си и носеше винаги една критика. Играл в Ханта Тар някаква роля там. Ето бе, ето, вижте, вижте тук какво пише. И забравя, че не е чел това нещо. Пак, ето, вижте тук в ролята, бе, тук господин Живков много се изяви и така. Правим се, че сте в те чуваме. Казват, че вие и Калоянчев сте били неговите любимци. Е, така бяхме, да. Живков време. Времето такова. Той никога не ни е бутал, ами той нахаресваше много, като играехме. Заразявахме го, бе. Кой е най-яркия ви спомен с Тодор Живков? Помня, че една вечер бяхме го надебеляла по едно време. И той седи до мен така, някакъв банкет имаше. И аз си е хубав, аз ги ям, тъдим съдида. Гледам го, той е едва. И ми вика, много ядеш, ме. Имам апетит много. И аз с прималка, ще се надебеляла. Не, така. Митева. Голяма трагедия, Митева. Какво ли не прави? Не мога да смъкна от 80 кг по-долу. А опита ли боровата диета? Това не съм я опитала. Цял боров пасох в парка на Свободата. Нито грам не отпадна. На друг спомен имам. Моят мъж беше завършил Deutsche Schule. И сме някъде на някакъв прием. И там Живков. Добър вечер, какво правиш? А мъжите заминава да следва режисура в Москва. Слушай, ма как си мъжът ти вика в Русия, ма? Дали ма се върне, вика? Той ще се върне, ма се върне с брускинето. Те гледат да се откачат всеки оттам да дойдат тук, мисля, че тук е Европа. Ми аз си пази мъжът ти, удари си ме. Аз го слушам така, викам, леле, и верно това. Ами какво да направя? Кога да време? Само ще мълчиш, няма да ме издаваш. Нейчо не го разбра никога. Веднага го прехвърля в Германия. Там ще учи. Един ден Нейчо пристига и вика, много интересно, сега от Москва ме прехвърлят по Берлин. Ами викам, Нейчо, научили се, че си свършил Deutsche Schule. Да, ми това, да, сигурно е. Той така се стоя. Никога той не разбрах, не му казах. Ти беше моята първа и моята най-последна обич. Какъв бе моят грях, че те обичах повече от всичко. Съдбата ви взе най-любимите същества. И Нейчо Попов, и Калоянчев, и Невена Коканова, и Парцалев. Парцалев беше много интересен човек. Но с него много се разбирахме. Много! Защо Калоянчев и Парцалев не се обичаха? Калоянчев беше по характер много ревнив. На естрадата на първо място беше Парцалев. Той имаше чувство за импровизация много добро. Сега, примерно, да кажем, тръгваме концертно. На първо място Георги Парцалев. Ами разбира се, той най-много публика, той ще доведе. Мале, той горе ще поведе. Абе, млъкниви идиот, бе, ти си Георги Калоянчев, бе. Така или иначе, все пак калата си беше някакси много интересна, надарен, като че ли Господа спонира му беше наляло таланта в главата. Той не е имал намерение да става артист, бе. Много смешно му викаше. Аз муто ми викаше, муто ма, аз как станах артист, аз не знам, вика. Аз така станах кондуктор, вика, че да се возя. И как, вика, ти кажа, вика, до ден днешен, вика, той е на моя премиера, на премиера. Има ли някакъв учител? Много за малко и се разболява и идва една стажантка да им предава немски. И тя била хубавичка, а той беше коткър. И вика аз, и тя ми пише шестици. И така. Отеде се, вика, тя доде господин Георгиев. Нас шестиците, вика, на отдели. Започна, вика, с четворките, с тройките и така. И там някой сбъркал, дигна ме, Калоянчев, станете. Аз станах, нищо, не мога му казва нищо. Пиша, бе, ти нали имаш шест? Да. Как така имаш шест? Отива на матура, естествено. Писмен, празен лист, устен. Падна, вика, за Шилер. И се съчини, вика, един немски, че
като почнах. Абе, ни ходите, абе, ни гаде, да ни блюде, жуши, химера, Шилехайнц! Така завърши, вика. Всяко изречение грае с едно Шилехайнц! Он вика, човек, рече Генух, а пък аз викам, аз няма за Генух, имам за Шиле. А то, нали, знаете, Генух и стига. И аз го чакам сега навънка, издебнам. Господин Георгиев, колко ми писахте? Колко да ти пише, бре? Ти ще станеш голям артист. Слушай какво ти казвам. Аз сега не му повярвам. Дълго време се е чудил и вярвал, че той говори немски. Он е нашия артист. Например, Невена. Невена Коканова. Да, бехме много близки с нея, много се обичахме. Тя имаше много чувство за хумор. Между другото, тя може да бъде много добра комедийна актриса. На нея беше писнало да играе красавица. И ден играехме това последната й роля. Тя вече беше болна. И я гледам, че се прави на грозна, пък ние бяхме една тройка. Аз, тя и Мара Статулова. И я гледам, че се прави нещо, знам, поставям нещо, викам, що прави на грозна, нали, играеш красавица. Ай, де, вика, стига, писало ми, вика, тия красавица да играе. Каже, що си красива да играеш, защото ти красива. Искам да играя, па не красива. Много ми мивеше мъчно за нея, защото тя не допускаше никого до себе си. Аз и Мара бяхме се до нея. Какво не правиха те? Това в България май, че може да се случи. България е завистлив. Изглежда, много са изглеждали, защото по телефона. Миличка, аз ще те извикам. Остави ги лекарите. Мани, мани се от тази правителствена болница. Да? Аз се казвам, не знам коя си, ще видиш, че за един месец ще... Мани, а тя беше вече пътник. До такава степен това нещо стана, че аз си спомням, като видях вестника с толкови букви. Невена Коканова умира от рак в правителствената болница. Вика, майко, майко ми сега, ако тя е разбрала, Вена вика, кой е нещо там? Мека вестник писала нещо там. Викам, това е парцален. Не, не, кажи ми какво пише, кажи, кажи. И аз обратно, че си била к***ва, че си била такава, че е с глухом се спала. Измислям гадория на обратното, не, че ще мре. Понесе всичко много храбро и много храбро си отиде. Поне тя ще много вери още. А пък аз хич. Ама като ми опре ножа, доколкова съм моля на Господа. Господи, моля те за мен. И кръста ме права и съм моля от сърце обаче. Спомням си, че не на мене, а казала беше на Мара. Маро, като умра сега, ще ми запалиш 3 свещички зад главата. Разплакан дъжва, самотен тих съм. Изгубих се, но се намерих. Ако сега съдбата ви даде няколко минути и тук отново пред вас сега могат да са Калоянчев, Коканова и Нейчо Попов, какво искате да им кажете? Ох, Боже, ще бъда толкова щастлива. Ще им кажа, че това е втория момент в живота ми, когато изпитвам най-вече щастие. Първият, когато родих детето ти и сега. Колко пъти да сънувам аз това? Сънувате ги. Че жив и... То, че не е верно това. И такова щастие на сън съм изпитвала. Те ми говорят. Какво ви казват? Пример Нечо ми каза, ти ставаш народна артистка. Събудих се аз да сън. Па то верно излезе. Не ви ли е мъчно? Заминават се всичките ви приятели. Аз съм много самотна. Нямам среда. Кажете ми, славата, популярността, как ви се отрази на вас? Не, не ме, аз не обръщам много. Никога? Никога. Кой е най-големият ви провал? Това беше общ провал с Калоянчев заедно. Имаше една пиеса Третото желание, се казваше. По-скучно нещо, аз не съм играла в живота си. Трябваше да играя майка на Ицко Финци. Ама много хрисима. Калата и той е една никаква роля. И тък му се останали народни. Народни артисти? Да. Идже за тая премиера. Викам, абе, Кала, ако ще приеме ни себето, то вели, Кастояно, ужас. Много набързо я сварихме. Калата беше много смешлив. Само пръст да му покажеш и готов. Той не може да ти каже репликите. Смея се откровенно. Имаше една сцена, в която ние трябва да сме на гости на Калата. Един така номер му погодихме с Златина Дончева. Не помня какво му казахме, от което Калата свърши. Той ще да припадне. И ние му казахме, да вижда, ние имаме работа. Сега си взявам и излязваме го сам на сцената. Той започна да тича от единия край на сцената и завие с пердето, с завесата, да му помине малко. А ние правим така. Излезе пак, каже, опица да не може. Бам! На другия ден, на другия край на сцената и пуснаха завеса. Не продължи представлението. И падна.
А кой е най-големият ви успех? Много успех съм имала. Аз, къде най-много се оценява? В Смъртта на Тарелкин, дето играх Бранда Христова. Аз като река да се кача на кривата, и той мошенника му с мошенник се преобръщаше и забиваше нос в стената. И ей тъй, 11 години съм съмъчила с този разбойник. Случвало се е, очи не затварям. Плачам. Тя не беше голяма роля, ама беше страшна роля. Играех една жена, която тъпа като не знам какво си. Говори... Всичко на всичко. Та, Тарелка, ще го съда. Следовател беше Гриша Вачков, той не можеше да ти каже им. Похлупи се на масата. Един ден решили да ни направят номер. И аз влизам вътре и почвам историята. И в това време викам, децата, искаш ли да видиш, що ще е в текста? Айде, деца, излезте. И какво виждам аз? Невена Коканова се облякла като мене. Точно. Такъв танчето, всичко. И Пушкин, помните ли го имахме? Yeah. Дето очите му бяха 5 минути преди него. Ни сини изпъкнали очи. И двамата излизат, хорошо да ми направят номер. Ние скалата толкова ни трябва само. Като видяхме край, още много голямо потресение от страна на калата и падаме на земята и уния се стовариха отна и общ смях. И публиката се смея, се тя разбра. Докато се съвземем не продължим много време. Той смях ми е винаги най-сладък в живота бил винаги. Но това няма да го забравя като голям. Венан, аз играех тук само с два зъба. Цялото невежество, цялата тъма на Русия беше в мен. Затова обичам тази роля страшно много. Какво ли не в живота си не бях? Какво ли не отбих любов и злоба? Бях най-богата, бях светен сиромат, но не и просек при това на обиш. Как прекарвате вечерите си сега? За какво си говорите с Муки? Много си говорим. Тук вечер през ден се караме и вечер говорим. За какво се карате? За всичко. За живот? За живот. Еми и нейният живот не се подреди добре. Муки можеше другаче да живее. Ожени се за един грък. Не може, те гърци много прости, бе. Там само една върхушка имаше, която тя е отделна. Ето Мелина Меркурий беше около нея, друга мая. Тя като умря, казах, погледа на последната богиня си отива вече. Тай лада. Много са прости. Така, дай им търгови. Да отварят магазин, да отварят. Та е баща му фабрика някаква, има баща му стар вече. Той мързелив един такъв. А пък Мукито, тя беше много хубава тогава. Поне тя религиозна, завяда черкото на Света Богородица ръка да сложи. Тя ще казва Мария. Той и аз съм Мария, аз съм Стоянка. Аз съм кръстила Стояна Мария, две имена имам. Едната да остана, защото съм щала да мра, толкова съм била хилава, а другата на Дева Мария да ме покровителства. Майка ми вика, от момента, от който те кръстихме, като по девята до сега, вика, мира не ни даваш. Аз бях много луда, много палава, много бясна. Аз не ходих по земята, по чандите, по керамидите, по оградите, примятам се, търкалям се, много проклетии правих. Имахме едни куши, всички бяха много дебели. И бащата, и майката, и дъщерята, и сина, всичките. И аз се кача отзад на задния двор, отгоре на азмата, как се катерих на един стол, така един въздух. И викам, Шишковице, била ли си Шишко? Шишковице, била ли си Шишко? Ох, те мълчат хората. Искам реакция, няма. Шишковице, била ли си Шишко? Шишковице, ба, била ли си Шишко? Няма. Майка ми преподаваше първо девическо. Латински и старогръцки. Майка ми беше класна. Да. Не. Те не смеят. Да, те не смеят да горките да гъкнат. Ще ме осъдите, надявам се, накрая. Денят ще бъде слънче и чуден. Искате да бъдете запомнена? А, това е този въпрос не съм си задавал.
Хората при мен се делят на две. Едни много ме обичат, други много ме мразят. Какво ще напише историята за вас? Не мога да ви кажа, че ще ме забравят. Не искам да се неглижират. За кого пише историята? Не се неглижирайте. За кого пише историята? Пише ли за Зорка Йорданова? Цървули пише. Пише ли за Петя Герганова? Нищо от ми беше декламатор, тя беше артистка. За Ружа Делчева да чуете. Такава голяма артистка беше Ружа Делчева. Такава силна артистка. Страхотна артистка. Тя е забравена. Това е типично за България. Късата памет. Късата памет. Добре, какво ще пише на вашия епитаф? А, нищо. Името ми само. Аз на нечу фрази такива само. Нечу. Да не кролувам, когато почина, нечу Попов. Стоянка Мотофова, Мария Грубашлиева, край. Такива фрази по глупо. Калата беше много смешен. Стояно, гледай какво сме написали. Това викам да го не чуе. И хома го чуе. Почина, нечу. Само това ли му? Не видите, обичах ти. Нече колкото. Той се обичах ми това да пише. Има ли живот още в старото куче? Има. Благодаря ви. А, моля ви се, няма за какво. Че не приехте в дома си? Не, аз знаете ли, аз нещо бях чула, че ще дойде някой, ама то ми свиряса от главата ми. Аз не съм суетна. Друга би се разрадвала, че ще има... Мен ми свиряса го даже от главата това нещо. Но приятно ми беше, защото така вие сте интересен човек и с вас беше интересно да се разговаря. Защото има хора, докато дойде с нени скучни въпроси. Така е много неприятно. Не познаваш ли живота, нищо не знаеш. Затова аз не се сърда на съдбата си, че съм имала трагични моменти и че съм малко мрачна. Живота такава ме е създала, живота такава ме е направила. Не, такава съм си родена. Още от дете аз съм си малко мамбашка от света. Гледам малко отстрани нещата, с ирония се отнасям. Моята ирония не е злоба. Много е лошо, че простият човек не разбира от ирония. Затова ние нямаме добри сатирици. За какво мечтаете сега? Еми, мечтая е така да съм си такава, каквато съм била винаги. Да не стана нормално. Мечтая за една хубава старост, така. Да не напусна скоро сцената, докато съм на себе си. Благодаря ви много. И аз ви благодаря. Господ да ви дава здраве. Е, дай Боже. И много аз късно. Ще вярвам в него. Така ли?